като маркетинг менеджер. С какво се занимава вашата компания? Web Event се занимава основно с организация на събития, като това е около 70-80% от дейността ни. И както подсказва от името, освен с ивенти, се занимаваме и с веб част, като интернет маркетинг, поддръжка на Facebook страници, дизайни, създаване и разработване на веб страници, популяризацията им и общо взето всичко свързано с дизайн в интернет. Днес сме на семинара Интернет маркетинг с нулев бюджет. Какво ще ни кажете за него? Ами ще кажа, че това издание на интернет маркетинг с нулев бюджет е третото подред, като е малко по-особено от предните две. Първо, че тук целта ни беше по-малка аудитория, но по-концентрирана, като то е B2B издание и е концентрирано върху фирмите, които работят с други бизнеси. Какви събития ви предстоят? Събитията, които ни предстоят през този сезон са PR Guru, което е на 5 април и там целим да създадем една добра среща на пиарите, на PR общността в България. На 10 май ни предстои нещо много амбициозно, да съберем CEO общността на България или да направим една среща на висшите менеджери, управители, собственици на малък, среден и голям бизнес, където те да могат да обсъдят наболелите теми и да обменят опит, за да подобри българския бизнес и всеки да подобри собствената си компания, разбира се. Предстои ли следващо издание на интернет маркетинг с нулев бюджет? Да, предстои. Това ще е четвъртото издание, като него ще насочим отново към бизнесите, занимаващи се с крайен потребител. Събитието ще се проведе на 7 юни, като това за нас ще е края на този сезон за събития. И обявяването ще стане още от утре, като сме подготвили изненада на сайта, която може всеки да посети и да види. Благодаря ви, успех! Merci.